Два пакета. Живота ми е изпълнен с възходи и падения, хората с добри и лоши намерения. Затова не спирай никога да дерзаеш, решения намирай пътя, само ти го знаеш. Живота ни е изпълнен с възходи и падения, хората с добри и лоши намерения. Затова не спирай никога да дерзаеш, никога. Боже, кажи ми, това ли е моето призвание? Да събуждам душите на хората и тяхното желание, да ги накарам да изпитат чувство за живот и дихание. Ще предавам с музиката винаги послание, спри да мислиш за отминалото ти страдание. За всяко нещо трябва много труд и старание. Батлаха зареди и стреляй към целта си без колебание. Ето ся за вас и второто послание. Няма разпра да пея, няма разпра да бутам и да копнея. Знам, че някой ден просто ще успея. Вътре в мен цялата енергия ще излея. Потока спомени в кана щастие ще прелея. За всеки има път към славната алея. Няма да чакам някой да ми прати златната фея. Само Бог може да реши дали вечно ще живея. Амин. Живота ни е изпълнен с възходи и падения, хората с добри и лоши намерения. Затова не спирай никога да дерзаеш, решения намирай пътя, само ти го знаеш. Живота ни е изпълнен с възходи и падения, хората с добри и лоши намерения. Затова не спирай никога да дерзаеш, решения намирай пътя, само ти го знаеш. Винаги напред върви, следвай си мечтите, подай ръка, пъти добър, не помни злените. Съзнанието чисто дръж, а умът ти бистър. Нека името ти е успех, а пред него мистър. През трудности минавай, никога не се предавай. Успеха награждавай, но никога не давай на празни обещания за напразните желания, за скрити тълкования, за жадувани дихания, които избледняват, сиви като призрак. Усмивка на лицето, знам, това е признак за щастието, което носиш вътре в душата. Не може да се вкуси, нито да се вдиша, но без него тънем както в шибаната киша. Както някой за любов, а други за бакшиша. С утеха в чашата, пак история ще пиша. Живота ни е изпълнен с възходи и падения, хората с добри и лоши намерения. Затова не спирай никога да дерзаеш, решения намирай пътя, само ти го знаеш. Живота ни е изпълнен с възходи и падения, хората с добри и лоши намерения. Затова не спирай никога да дерзаеш, решения намирай пътя, само ти го знаеш.